пореден път домакините успяват с агресия да отнемат топката в центъра на терена. Пас сега към Тончи Кукуч. Добър финт, изстрел и великолепен гол. 1-0 за ЦСКА. Превъзходно изпълнение на Тончи Кукуч. Втори гол за него от началото на сезона и ЦСКА повежда в резултата. Имат най-накрая повод Любослав Пенев и феновете по трибуните да бъдат щастливи. Страхотно изпълнение на Кукуч. Рафаел Перес изглежда не очакваше този финт, не скъси достатъчно бързо дистанцията до своя противник и в крайна сметка с този прекрасен фалтов изстрел оповести дали ЦСКА ще има право да участва в А група през следващия сезон. Сами разбирате, че положението на червените е критично. Сега хубаво подаване към Маркович. Няма засада. Възможност тук резултата да нарасне на 2-0. Да! Втори гол във вратата на Винисиус Баривиера. Маркович бележи първото си попадение за сезона. Прекрасно начало на втората част за ЦСКА. Любослав Пенев приема хладнокръвно това, което се случи. Маркович ликува. Сега той ще получи жълт картон заради това, че съблече фанелката си, но струва ми се, че това е най-малкият проблем. Имаше нужда да даде възможност на своите емоции Иван Маркович да нахуят. Имаше нужда от това попадение. Споменах ви през първата част, че той дълго време лекуваше травма, появи се в игра при гостуването на Ботев. Сега отново е титуляр, като този път бележи и то в много важен момент от срещата. Поведе си малко по-дълго топката, но въпреки това успя да я прокара под плонжа на вратаря на Литекс. След зимната пауза. Сега Йонсен, чудесен финт. Дали тук резултатът ще бъде намален? Да. Чудесно изпълнение на американеца с норвежки паспорт. Той е точен отново. Нападателя на Литекс сам изработи този гол и ето как Литекс се връща в матча. Ще имат ли сили ловченли за още един впечатляващ обрат? Ето как Йонсен овладя, чудесно преодоля. Струва ми се Александър Тунчев. Да, и след това с този елегантен изстрел от границата на наказателното поле направи резултата 2-1. Тук ЦСКА обаче възстановява своя аванс от две попадения. Гол на Борис Галчев бе отменен малко по-рано в матча, но тук халфа на ЦСКА ликува. 3-1 за червените, след като Галчев бе точен при добавката. Колко бързо само ЦСКА успя отново да поведе с 2 гола. Чудесна реакция. Изглежда, че засада няма. Хубаво подаване на Жоан Фелипе първоначално. Винисиус Баривиера спаси шута на Маркиниус, но след това Галчев се озова на точното място, за да се разпише.